Изданието включва информация за различни събития, които оставят трайна следа сред почитателите на фолклорната музика. Родният фестивал се нарежда сред много музикални форуми от цял свят, които представят своята самобитна култура. Фолклор без граници до година ще се проведе за 21-и път в края на юли. Добрич отново ще бъде сцена на фолклорна феерия от цветове и костюми. За пореден път всички жители и гости на града ще имат възможност да се насладят на автентичните изпълнения на танцори, певци и инструменталисти от различни краища на света.